премина тази година и аз реших, че в този момент, че искам да правя нещо самостоятелно, защото не ми хареса това, което видях. Имаше ценни неща като опит. Най-вече видях кои възрастови групи ми харесват. Чисто педагогически си беше абсолютно бойно кръщение от всякъде. И тогава, всъщност, декември месец, точно при 5 години, създадох Академия Атлантида. Атлантида? Да, Атлантида, като първоначално беше идеята така да бъде нещо, което е по-скоро не само в математика, да бъде творческо ориентирано и така нататък. Т.е. да има и неща, които са интересни на децата и в други области. И започнах работа в 2 училища, защото беше експериментално. Там бях хонорован преподавател, водих примерно 2 дена. Те ми даваха помещения, които имаха на центъра, което пък аз го ползвах, и в едно друго бях такъв, как да кажа, бях хонорован преподавател по състезателна математика, водих 2 групи. Те също ми даваха една група първо, но аз ги разделих на 2, защото бяха от 1 до 5 клас, аз някак да ги групирам и ги разделих. Тогава реших, че ще пробвам да видя докъде мога да стигна. Вече така, че съм скарал 1 година. И всъщност направих Академия Атлантида. И така, че това беше нали, за мен реално влизането в играта. И абсолютно никакви изисквания, нищо не знаеш какво правиш. Даже звъннах на тази жена от Пловдив, която бях на гости там на Академията, викаме, какво трябва да правя да стартирам Академия? И тя вика, трябва да направиш виж първо пожарната. Това ми каза. Беше много такова. И всъщност тръгваш абсолютно от АБВ. Нямаш никаква идея. Единственото, което кажеш, окей, добре, трябва да измисля първо име, трябва да направим някакви флаери, нещо, някакви плакати, някакво лого и до там. И направих отворени врати, никой не дойде, защото аз тогава мислех, че като пусна някакви приятели в Фейсбук, ще дойдат хора. Също окаже, че не е така. И това стартира, значи декември-януари 2000 и коя ще е било вече? 19. Тоест да обобщим. Ти си бил 1 година учител, разочарован си от самата образователна система, доколкото разбирам. Да, бих казал, че не се чувства как не може да направя това, което... Потенциала. Абсолютно не мога да реализирам. Смяташ, че можеш да направиш много повече от това, което ти средата не ми хареса. Казано, средата не ми хареса. Които си експериментирал, доколкото разбрах, дори използвайки до голяма степен ноу-хау, организационното ноу-хау от IT сферата, си видяла потенциала в тях, но липсата на потенциал да ги реализираш в да кажем, училищния контекст. Че това, което в момента съм е стигнал етап, аз ще разкажа малко по-нататък за развитие, сигурно нямаш и 10%. Може би 10 до 15%, може би ще да мога да реализирам. Може би това малко идва и от времето в IT сектора, че все пак човек може да следва някаква степен и мечтите, нали? Не просто... това си предприемачество, не ти си предприемач. Да, ти влезеш в тази роля. Обаче, не знам, малко е и самата социална среда в България е такава, че такива неща се гледат странно. И даже имаш един парадокс, особено като трябваше да оправим това беше направо трагично. Трябваше да всичко юридически да изчистим на място, където ще бъде Академия. И аз почвам да търся. Има определени... Примерно ти трябва да се обържиш с РЕЗИ, с общината, с пожарната, с НАП, с всичко. Обаче, в следващия момент ти нямаш ясни критерии за това, което правиш. В един момент има някакви неща, които не са ни съвсем ясни за помещението. И аз почвам да търся различни юристи, строителни инженери, архитекти, хора в общината и никой не може да ме обясни какви са изискванията за да върви такова нещо. И накрая отивам при главния архитект, беше тук на една от общините, и тя вика, че аз мога ли всичко да знам? И аз казвам, вика, намери някой, който, И аз такъв гледам, казвам, добре, как може да не са наясно? И беше ми странно. И когато пак на юристи, които занимаваха с тия неща, и вече беше, примерно, търся 1 месец всякакви хора, 10 човека съм приятели, познати всякакви, търся консултанти и те ми казаха какви са изискванията и как това се обезпечава юридически. Но въпросът е, че самото неформално образование, защото тук вече е неформално образование, то е по-скоро като търговска дейност. И всъщност ти си имаш някаква търговска дейност, която, понеже работи с деца, има някакви по-специфични изисквания от РЕЗИ, има изисквания от пожарната, но като цяло си е по-скоро едно търговска дейност. И ти започваш да правиш някакви неща. Така че, да. Което е хубаво, ще видим, защото в крайна сметка имаш свободата. Ти си рекърдс, правиш си сам предприемаческа организация, искаш да развиваш бизнес, естествено с случая при тебе с идеалистична цел.
но в крайна сметка имаш свободата, която в училището я нямаш. Да. И тук е нещо много интересно. В момента, в който започвам да оформям академията, понеже проект с неясни изисквания, аз даже бях направил малко състезателна математика последните 2 месеца и бях водил децата на състезание в училището. Това е хубавото, че ми даваха да правя някакви инициативи, които не навсякъде го дават. Просто гласувахме за това доверие. И всъщност това, което аз видях, че ми пасва състезателната математика много. Там си имам някаква, все пак и страст, която от останала от училище. И аз решавам към какво ще бъде програмата. Ще пусна към информатика и математика, защото вика информатиката все пак се търси. И понеже ние почваме да търсим с тази да ми помагат там ни приятели, почваме да пускаме листовки и в един момент тук има 2 култови истории. Първата, отивам в пред СМГ на родителска среща, викам, сега ще им кажа, аз съм бивш IT човек и давам на листовки на родители, те не се интересуват. Викам, добре, какво става? Те казват, ама той вика, занимава без това вкъщи нещо да правим по програмиране, че още да се занимаваме, казва някакъв родител. Няма никакъв интерес. Аз се очудвам, защото по принцип едно дете... И то в СМГ, нали? Да, би трябвало ти да го, ако го вкараш в правилната среда, особено човек, който може да му предаде бързо някакви знания, той ще дърпне много. И тогава, всъщност, по-късен етап аз разбирам, че това е така, защото всъщност те си имат някаква адженда, която е да постигне някакви резултати в училище, които ги изискват, но не толкова как върви развитието на детето. Също нещо и в математиката се видя. Аз като се почнах да правя моя програма първоначално и почвам да работя с децата. Имаш едно дете, което примерно направи много хубав резултат. Тя стана, да речем, от 8000 деца в топ 30 влезе в България на кенгуру. Първи клас, аз викам, значи тук нещо става още самото начало. И те започнаха да се появяват резултати и всъщност тук е нещо, в което много е важно. Аз макар, че вметнах, че съм се интересувал психология, доста съм се интересувал от някакви, особено личностна психология. И това много ми е помогнало аз имам такъв един поглед, който може би това много допринесе в работата и го оцених в по-късен етап. Въпросът е, че когато работиш и правиш неформално образование, всъщност ти, както каза, ти нямаш никакви ограничения, но в повечето случаи то е много неефективно. Тоест, за да направиш някакъв ефективен модел на работа, трябва да се вложи ресурс, който си е чрез R&D, реално. Трябва да имаш усет, защото ти може да правиш нещо, което да изглежда добре, но да не работи добре. И всъщност аз почнах да виждам, че нещата, имам някаква така прецизност, може би тук и IT сектора много ме е помогнал, защото може да оцениш проекта как върви, дали нещо не е добре, дали, как да кажа, какво трябва да промениш и да правиш много чести смени на курса, ако трябва дори в началото. Тоест аз казах, окей, правя един месец нещо, виждам какво върви, пускам някакви курси, виждам какво върви, правя един месец. И в един момент, някъде на 3-та година, на 2-та, 3-та, първо почна да има резултати. После започнах вече да виждам къде може нещо да се направи, което примерно, иначе го няма, да речем хибридна класна стая, точно в COVID-а. И всъщност там от чисто менеджерска гледна точка беше ключов момент, защото като стана COVID, аз казах, това е момента за атака. Аз не казах сега какво ще правим. В едното училище там спрях и работа, те просто човек, който го движи, каза, не, ще изчакаме да мине COVID, да продължаваме с не, сега трябва да атакуваме. И тогава стана абсолютна дигитализация. Тоест, всичко, което функционира, всичко може да се дигитализира. Една академия и въобще една школа. Същевременно, веднага излезе момента с това, че понякога децата боледуват, веднага правиш хибридна класна стая. Това беше също си играл 1-2 години, докато го направят да работи добре. И всъщност в този момент, ето сега ми деца, от ферибота се включва да кара час. Или от магистралата влиза да си кара час. И няма никакъв проблем. Какъв ферибот, извиняй? Ферибот в Гърция, да речем. На екскурзия имаме си деца, от всякъде се включвали. От чужбина до Доминиканската република сме не се включват. Тоест, примерно, той с сърфа включва детето сега. Това между което говорим, това дете всъщност той наистина отидоха на почивка до Доминиканската република. В 6 сутринта, тяхно време, той става да се подготвя за Международна олимпиада по математика и сега ще ходим всъщност с него с едно дете в Малайзия на такова състезание, на финал. Всъщност, успех му желая. Дай Боже да нещата да протекат добре, но исках да кажа мотивацията му каква е. Всъщност и той понеже беше едно от децата, които започнаха в тези училища, в които бях в началото. И си спомня, той беше дошъл първия час, аз не го познавам, казах, съм най-добрия по математика, съм дошъл да вземам награди. Аз тогава викам, какво е това дете? И после се оказа, че не съм много добър. Но въпросът е следния, че всъщност има тая разчупеност и аз това, което вкарам точно характерно за IT сектор. Ти можеш да се забавляваш, си правиш нещата, купонясваш си, но трябва да свършиш работата. Докато в училище идеята е, че трябва да си постоянно такъв един малко като смирен. И да ти е гадно и накрая да не се свършиш работата. Да, и всъщност някой път родителите, дори те като видят, че децата са изтормозени, се успокоят. Това е хубаво. Да, всичко е наред, да. И сега какво започва? Моето мото е как с най-малко усилия да вземем най-много награди. Тоест как да ефективно да работим,
да се чувстваме добре, сме отворени като комуникация, да можем свободно да изразим себе си и обаче този процес да свърши някаква работа после. И вече се случва. Значи, защото имам 900 награди, значи се случва. Въпросът е, че трябва да имаш една такава по-различна гледна точка. Мен това, което много ми помогна, е, че идвам от тази средата, защото нямах това обремененост на системата. И другото, което е много хора, които не са в IT сектора, смислят, тия хора по цял ден само там се хилят нещо, стоят играят игри. Може би има и такива. Сега, който го направил, браво на него, но въпросът е, че свърши ефективна работа и то не по начина, по който изглежда. Така че тук нещо има и промяната на мисленето на хората, как трябва да изглежда качествено образование. Това не е въпрос ред и дисциплина само. Въпрос е как предаваш знанието, колко си мотивиран и какво искаш да дадеш на детето. И същевременно винаги можеш да дадеш нещо повече, даже свободно казвам, вижте, тук не съм наясно в нещо. Трябва да го видим, ще го изследвам, ще видим. Нещо не се получава. Аз съм го открит сега така, това нещо не се получи добре тук. И те, всъщност, когато ги поемеш като ментор и почваш да ги развиваш, ти трябва да се обаче много яка комуникация с родители. Трябва да знаеш какво случва при детето. Тоест ти работиш, примерно, аз работя с около 100 деца. И тези деца трябва да познавам добре ситуацията в семейството, какво се случва, честа комуникация, обратна връзка. Това е адски много работа. Същевременно обаче, когато ги събереш ви то в едни такива малки групи, примерно по 7-8 деца, 9, нещо такова, ти имаш една възможност да им обърнеш повече внимание. И вече тук идва и момента, пък тази страст от математиката, която и вие имате, ти можеш да я вкараш в този процес и стане нещо много интересно. Но въпросът е, че ако си в училище, докато достигнеш до това, да можеш да работиш по това, че ти просто нямаш шанс. Защото ти първо трябва да сградиш някакво име, което отнема 5-10 години. Те ми казаха, не 5 години напред в някакво училище, тогава ще почне. И аз казвам, аз нямам толкова време, аз съм вече скарал 10 години в IT сектора, ти първо да чакам 5 години и сега за 5-та година ти общо аз казвам, аз съм си направил какво трябва, даже аз какво да ви покажа. Тоест, нещата се променят и всъщност ти виждаш, че нещо може да се случва по различен начин, типично неформално образование. За мен до някаква степен бъдещето е в неформалното образование. Защото ако ти имаш места, както на време са били кръжоците, в които може да намираш допирни точки с други деца, които са като тебе, може да учиш някакви по-интересни неща. Беше супер яко. За мен беше голяма гордост да хора на кръжок и голям кеф ми беше. Да. Това нещо сега обаче е позагубено. Кръжоците са много намалели и всъщност предимно се търсят училища, в които има такова нещо, повечето са частни и, речем СМГ не е частно. Не ПМГ не. Но въпросът е, че са малко на брой тези училища. И идеята е, че и там нещата се случват по доста, как да кажа, по доста конвенционалния начин. И за най-интересното, когато правиш нещо по-различно е, когато има ефективност, обаче хората им е странно и всъщност те хем ти са гласуват доверие, обаче казват как работи това, как? Всъщност работиш много добро, бързо темпо, когато трябва. В следващия момент обаче децата трябва да може да им дадеш свободата да изразят себе си. И тук нещо, което липсва е свобода.